Дами и господа, този поздрав е специално направен от Веси Голд за нейният прекрасен съпруг, за Майдин Голд, за пин-кода на сърцето й. Като казва, че много го обича по повод рождения му ден, с пожелания да бъде жив и здрав. За най-добрия в Полша Радом, вали гърмина Майдин Голд, все му върви. Авела кая гили за най-големия, за Майдин Голд. Хайде, брат ми, Майдин пала Пабардан и Полша. Керомняса яша пала Майдин Голд от Полша. О, Майдин Голд си боса на парите и колите. Всяка майка Майдин Голд не ражда, той е вълк единак. И си ман бутвари фамилия капа баравто мен. Вали гърми на Майдин и Веси пак им върви. В Полша Радом те са вървели, канадикен тут пала Майдин. Керомняса е душманен мудере. О, Майдин Голд, най-големия, о, най-баро Андорадом. Майдин Голд сам е постигнал всичко. Има къща, палац и най-красивата жена. Вали гърми на бизнеса, много върви. Веси Голд казва: слушайте, душмани, не можете да съборите моя мъж. Майдин Голд е машина, купува, продава и той е човека. О, да си легендата на Полша. Опаре думо како баре вилеско е мъж.